Отвори сега. Европейски съюз не е ефективен. Европа е в днешно време обединена от едно политическо творение, което няма прецедент в историята на света. Лошото на това е, че няма история, която да ни подскаже какво да правим в днешно време. Нека говорим за законите и за правата на човека. На първо място ЕС не функционира правилно, защото не защитава своите ценности. За кои ценности говоря? Недискриминацията, например. Отидете със своето българско или румънско гражданство във Франция и се опитайте да получите работа. Ще изберат по-топ и неспособен, ама французин пред вас. На летището пускат гражданите с белгийски, немски, но не и с български паспорти. Преминаваш през щателна проверка. Говоря за отношението на един австриец, ама вие как може да сте член на ЕС, като още има комунизъм в България. Това той го каза, когато им българин му каза, ние сме в Европейски съюз. Затова не работи ЕС. Обещава, но не изпълнява. Да, обедини европейците. Да, запази мира, но да продължи да го пази, но за да продължи да го пази, трябва да даде на гражданите това, което те искат, това, което са им обещали. Обичам да боядисвам коси. Толкова е лесно. Друго, върховенството на правото не се спазва. Какво се случва с тази ценност? Систематично се потъпква. Хубаво поне е, че ЕС предприема мерки. Създаде механизъм за контрол над системното нарушаване на върховенството на закона. Дали това е решение, не знам. Важното е, че са го отбелязали и че правят нещо по въпроса. Може да са се почесали там, където ги боли. Може това почесване да не е достатъчно. Може да има нужда от нещо повече. Лекарство, гипс или нещо друго от този сорт. Следователно не казвам, че това е ефективно, но казвам, че работят в тази насока. С други думи, Европейски съюз за мен е нещо хубаво, предлага по-малко ограничена от преди свобода и се бори тази свобода да бъде пълна. Вярвайте и вие в ЕС, защото един ден ще имаме. Какво е това? Какво използвате? Можех да ми кажеш, защото аз не знам. Като се да вкарате 4 аргумента. Да. Но не ги защитих. Малко и като рекламен клип. Не знам дали има жанр на това, но... Реклами, И като чу Бресил и реши, че е реклама. Не, По-скоро като антореклама. Той казва, представя нещо непознато, казва плюсовете му, сега разликата с рекламата е, че казва и недостатъците му, но накрая казва кефете се на Европейския съюз, купете си Персил. Не знам дали има жанр това нещо, но горе-долу това е структурата. Представя казус, дискутира го и накрая казва, мога да не е най-хубавото, ама поне е нещо. Изберете него. Други предложения? Като знам от това, че е вкарал 3 неща, за да може да... 3 точно са, нали? Примерите. Сигурно. Чак петъка го писах. Чак петъка го писах. Преди това бях тръгнал да пиша аз съм краставица. Това пък как ще го аргументираш? Краставиците имат 90% вода. Аз имам 75% вода. Ето, над 75. Над 75 са, нали? Дълъг и тънък. Айде. Но това с контрола по границите не си съвсем прав. Вече егото и ние влизаме в коридорче. Бях чел някакви статии напоследък, че не е баш така навсякъде. Ако си цял някой блок, ама за това нямаш статистика кой гледа на криво българите, когато минават. Но е факт, че ние минаваме с европейците на едно гише. ЕУ не е ЕУ. ЕУ Американците минават на специално гише обаче. Знаете? Не. Не съм виждал. Или поне не съм обръщала внимание. Тогава натам.